Добро утро, прекрасни жени! Добре дошли в новия ден. Още един ден, за да се насладите на живота, да се насладите на себе си, да вървите към своите мечти и да обичате. Да обичате с отворено сърце. Прегърни се сега, слушайки тази сутрешна практика, се откриват нови възможности, подаръци и чудеса за теб. Точно сега се отпусни, пусни всички мисли за предстоящия ден и си дай 10 минути за теб, осъзнавайки, че всичко, което имаш, е този момент, тук и сега. И с издишването виж как лъч светлина се спуска от върха, пряко от източника и напълва твоето тяло, започвайки от краката, бедрата, корема, нашия център на живота, гръдния кош, шия, лице, коса, цялото ти енергийно поле, твоята аура и пространството около теб. Цялото ти тяло вибрира на енергията на любовта и светлината. Приема я и още веднъж се прегърни. Добро утро, любима! Сега започва новия ден, нова страница от твоята история. Начало, което ние ще пишем сега. Такова, каквото ти желаеш. Твоят живот е в твоите ръце. Ти се събуди и това е голям, велик празник. Предлагам ти да празнуваш целия ден. Спомняш ли си как в детството бързахме да се събудим, за да играем, да се смеем високо, да бягаме, скачаме и да танцуваме, да изследваме света? В този живот това чувство го има всеки ден вътре в теб. Хайде да го усилим. Днес имаш най-голямата благословия – животът. Живот в това прекрасно тяло, на тази прекрасна планета, където всичко е за теб. Изобилие, щедри възможности, подаръци, щастливи отношения, партньор, който е създаден именно за теб, взаимна любов, пари и всевъзможни материални блага и ресурси, признание, твоите хора, твоите приятели, най-хубавото за теб и твоята душа, семейството, даровете на природата, реки, океани. Днес можеш да наблюдаваш цялата красота на света. Всичко това е за теб. Ти си дошла на този свят в тялото на жена с глобална цел да обича, да дарява любов и да я приема. Да го преживееш този живот и всеки ден и всеки миг с любов. Пропускай всяка дума през себе си. Времето е спряло и сега си само ти и този момент. Не бързаш за никъде. Всичко се случва сега. Какво чувстваш сега? Как си ти? Как се чувстваш своето тяло? С какво искаш днес да се занимаваш? С какво намерение ще започнеш деня? И какво ще избереш за себе си днес? Зафиксирай това състояние и го запомни. Може би днес е този ден, който ще направиш нещо, което си отлагала
И точно сега можеш да повтаряш тези утвърждения с мен. Усещай ги в цялото си тяло. Това е програма, създадена и настроена с нови възможности за теб. Отваря пред теб врати за най-хубавите събития и ще те преведе за ръка към щастието. Аз избирам да се отворя към новия ден и новото начало, в което всяка моя стъпка и всеки мой избор ме води към моята желана реалност. Аз каня в моя ден вълшебство и късмет. Всяка минута от деня ми принадлежи. Аз избирам грамотно да разпределям своето време, разумно да разпределям енергията и ресурсите си. Насочвам своето внимание на тези предмети, хора и събития, които ме зареждат, напълват ме и са в унисон с моите желания. Днес аз избирам да следвам сърцето си. Днес аз избирам да разкрия божествения си потенциал към света. Днес аз избирам да изпълвам всички мои действия със смисъл и любов. Аз приветствам днешния ден с открито сърце и ясен ум. Днес аз избирам да съм щастлива и благодарна за всичко, което имам. Моят ден е напълнен с позитивна енергия и продуктивност. Аз съм достойна за любов, успех и радост във всеки момент от своя живот. Всички проекти, до които се докосна, ми носят успех и радост. Аз излъчвам любов и доброта и ги привличам обратно в моят живот. Моите мисли и постъпки създават моята реалност и аз избирам позитивни мисли всеки ден. Днес аз откривам радост и благодарност в малките неща. Моите цели са достижими и аз уверено се движа към тях. Аз съм напълнена с енергията на вдъхновение и любов. Моят ум е чист и ясен, моето сърце е открито и моят дух е неукротим. Аз привличам в моят живот възможности и хора, които ме развиват. Днес аз избирам любов, светлина и хармония във всичко, което правя. Днес аз съм още една стъпка по-близо до моята мечта. Днес през целия ден ще се случват чудеса. Днес аз избирам да съм щастлива. Днес аз избирам да съм внимателна към себе си и другите. Аз избирам да съм открита към всички възможности. Днес аз избирам да действам. Аз избирам да следвам мисията си. Аз избирам да обичам с отворено сърце и да бъда любима днешния ден. Аз избирам красиво да проявявам своята любов. Аз избирам с благост да се отнасям към себе си и своите чувства. Аз избирам да слушам себе си и своите чувства. Аз избирам да слушам своите желания и да ги следвам.
Аз благодаря на цялата Вселена за подкрепата на моите действия. Аз избирам да се грижа за себе си и избирам здравословна храна и спорт, движение. Аз избирам да посветя на себе си и моите ритуали време, за да стана все по-добра версия на себе си. Днес аз избирам да се самоизразявам и проявявам. Аз избирам да съм ценна за света. Аз избирам да присъствам в настоящия момент. Аз избирам да сътворя моята реалност тук и сега. Аз избирам да обичам своето тяло и да слушам себе си. Днес аз избирам да се наслаждавам на вкусна храна, аромати, усмивки и общуване с любими хора. Днес целият ден ще ме съпътства късмет. Аз привличам само позитивни и добри хора в моят живот. Аз съм магнит за пари и изобилие. Аз пускам всичко, което не ми е нужно в този ден. Аз се откривам за новото. Моят доход постоянно расте и аз чувствам благодарност за това. Моите действия ми носят богатство и успех. Днес аз избирам да правя комплименти и да нося светлина в света, да творя със своето състояние на щастие. Аз избирам да престана да се крия и да се открия към света. Аз избирам днес да видя във всеки човек любов. Във всяка ситуация, която се случва с мен, любов. Аз избирам да се доверя на света и да зная, че всичко, което се случва, е за еволюцията на моята душа. И това е най-благоприятният опит. Аз съм Творец. Аз съм готова да празнувам този ден. Аз съм готова да приемам и да дарявам своята любов. Аз съм готова да сътворя този живот, за който толкова съм мечтала. Аз си давам сметка сега, че съм тук и сега и това е резултат от моите ежедневни избори, които аз правя всяка сутрин и аз осъзнавам, че всички мои днешни действия влияят на това, какъв ще е денят ми утре. Аз използвам всеки час от днешния ден като велика благословия и дар. Днес моят ден е изпълнен щастие, радост и ярки и добри събития в живота ми. И сега направи вдишване и издишване и приеми всичко това в твоя ден. Щастлив и успешен ден, прекрасни жени!